Здравейте, аз съм Ели Петкова, треньор-специалист по ресторативно движение и по-настоящем студент, специалност рехабилитатор. И днес искам да ви представя един разговор по тема гериатричен спорт. Що е то? Ами спорт за възрастни хора. С какво е по-различен спорта за възрастни хора от спорта за другите хора? Ами, разсъждавайки по темата, мисля, че две са нещата, които трябва да ни водят. Едното е това да се съобразим с техните заболявания. Много от тях имат хронични заболявания, състояния, ограничения, сменени стави и така нататък. И другото е да възстановим по възможност и да поддържаме, да запазим функцията на дейностите в ежедневието, така че те да могат да се обслужват сами, да могат да станат сами, да легнат, да седнат, да ходят, да отидат до магазина, до тоалетна и така нататък. Дейностите от ежедневието. Докато когато сме на 20, 30 или 40 години, тези неща ни се виждат елементарни и ги пренебрегваме, защото ги вършим автоматично. Когато станем на една по-голяма възраст, вече те излизат на преден план. И така днешния разговор е с Елисавета Шидерска, която е преподавател по гериатричен спорт не в България, българка, която живее и работи в Испания, в Мадрид. И там общината е осигурила безплатен спорт за възрастните хора. Ели ще ни разкаже за предизвикателствата и за цялостното преживяване на това да работиш с такъв тип аудитория. И също така ще представи и курса, на който тя е съавтор, който започва сега, скоро в България, за инструктори по гериатричен спорт. И докато за момента тази идея ни изглежда така много ам, много далечна, защото кой е виждал пенсионер, който да тренира, да спортува? А, се надявам, че по някакъв начин ще успее да навлезе и да се развие в практиката ми като студент, в практика в различни центрове, болници. Ежедневно се сблъсквам с, основно с възрастни хора, след падания, с счупвания, с проблеми с тазобедрени стави, колени стави, кръсти, какво ли още не, които идват на 7-дневен курс, на 10-дневен курс, който им е изписан по касата, но за 7 или 10 дни нещата просто има нужда от редовно, съзнателно, целенасочено движение, за да може тези хора да останат здрави и в едни по-късни години. Ако темата ви е интересна, слушайте сега. Да. Здравейте, аз съм Мели Петкова, треньор, специалист по ресторативно движение и всъщност в момента студент, специалност рехабилитатор, втора година. И ми е много приятно днес да си говорим с друга Елисавета Шидерска, която пък е преподавател по гериатричен спорт. Тя сега ще ни разкаже какво значи това. И за пръв път в България автор или може би съавтор на курс за инструктори по гериатричен спорт към колеж Биофит. Ели, моля те, представи се ти малко по-добре и ни разкажи какво, къде работиш и ни разкажи за новия курс. Чудесно се справяш, Ели, с произнасянето на думичката. Не е лесно. Гериатричен спорт. Аз тренирам вече няколко седмици, защото да, права си. Автор съм на голяма част от програмата, която студентите в Биофит ще ползват за своите теоретични знания. Плюс доктор Ивайло Якимов, спортен лекар и човекът, който се грижи за младите футболисти в футболен клуб Лудогорец. И Теди Ангелова, която пък е спортен психолог и бивша националка по баскетбол, дългогодишен състезател в този спорт.
чудесен екип се събрахме, с който аз много се гордея и с това започваме ли, защото е хубаво да знаят хората в България, че имаме едно учебно заведение, признато в цяла Европа. Аз от 2015 година притежавам диплома от Биофит за кондиционен треньор и от 2015 година работя без някога да се е налагало да изучава пълнително местна теория и практика, която да ми позволи да работя, както в момента, към Община Мадрид и малко обителите на спорта ще ситуира много добре. Намира се на точно 2 км от стадион Сантьяго Бернабео и 4 от стадион Метрополитано, където играе Атлетико Мадрид. Въобще не може да бъде подобрено моето географско положение, както там, където живея и се намирам в момента, и там, където работя на около километър от моето жилище в Мадрид. Работя с хора над 65 години и Община Мадрид ми плаща да работя с тези хора. А пък те ползват моите услуги абсолютно безплатно. Всеки, който може да докаже с паспорт, че е навършил 65, има някои, които предварително се пенсионират тук, защото са натрупали трудостаж на 63-64, може да посещава нашето училище за възрастни в Центъра за възрастни хора, който те са няколко всъщност на фирмата, която ни контратира. 3 на брой, всички услуги там са безплатни. И организираме веднъж годишно Олимпийски игри за възрастни хора. Аз само така ги наричам и моите ученици. Иначе тук опитват да ми слагат някакви други имена, ама те не падат така добре, както Олимпийските игри, защото аз много ги мотивирам. Скоро ще има Олимпийски игри за столетници, убедена съм. Аз ще бъда и селекционер на някой отбор, или на Испания, или на България, за да участваме. Но тази година на поредните такива Олимпийски игри поканих професор Юлиан Карабиберов да дойде да види на живо, защото той имаше една мъглива представа за това какво е гериатричен спорт. Имайки предвид, че той тази година навърши 70 години и все още изглежда чудесно, метаболитната му възраст предполагаме на някъде около 48-50, т.е. на моята реална, а, беше така остана буквално с отворена уста на това какво са способни да направят неговите набори, пък и по-големите, пък и почти 100 годишните хора, които участват в тези Олимпийски игри и въобще в часовете по гериатричен спорт. Тук наричаме тези часове по спорт поддържаща гимнастика. И на мен се струва много точно наименование, защото това, което правим всъщност чрез спорт, е да поддържаме здравето, а не да бягаме от болести. Това също е много хубаво определение. Откакто и да не видя какво правим навън и вътре в самия фитнес център, реши, че това нещо трябва да се внедри в България и аз цяло лято работя по проекта. Станаха разкошни 7 модула мои и по още един на спортния лекар Ивайло Якимов и на спортната психоложка Теди Ангелова, с които разбира се, ще се запознаят записалите се в курса. Тече записване, разбира се. Той започва в началото на ноември и в средата на декември ще има практика. Аз вече съм много така въодушевена, защото ще бъда наживо в София. Ще мога да си говоря и да показвам на всеки един от хората, които искат да участват в курса, какво всъщност правим с възрастните хора, не само в Мадрид, защото голяма част от моя опит и това, което включвам в работата си тук в Испания, се базира на работата ми с моята собствена майка, която е в момента на 77 години. И от как се е пенсионирала, близо 13 години вече, живееше тук при нас до съвсем скоро, за да помага с отглеждането на двете ми дъщери, едната тинейджър, другата на 7. Но като дойде, и за това ти го разказвам, защото тогава аз се сблъсках с произнасянето на това, което и теб те Да. затруднява, гериатър. Я заведох на лекар, защото идваше с един такъв голям списък от лекарства, цели 6, за 6 различни болешки и беше много трудно да се унифицира това, което се пие в България и това, Мгм. което може да се купи тук в Мадрид. Трябваше да я заведа при доктора. Той ме познава и знае с какво се занимавам. Съответно, кондиционен треньор, аз много горда тогава с моята диплома от Биофит и ми каза следното, цитирам го буквално: ще те държа лично отговорна за здравето на твоята майка, познавайки твоята професия. Не можеш да оставиш тази жена без да прави физически упражнения, без да се грижи за диетата си и без да й помогнеш да има съзнание за това, което може да й донесе
ползите, които може да й донесе тези две промени, които ще направи в ежедневието си. Претегли я, измери я и ми каза след 6 месеца ви искам и двете тук. Тогава, знаеш как, има един момент, в който майка и дъщеря влезнахме в много противоположни гледни точки. Имаше моменти, в които се налагаше да дърпам буквално хляба от устата й, за което получих много критики от фамилията, но не Трябваше съжалявам. да свали килограми ли, Еле? Точно така, за да свали килограмите, за да има съзнание за това, което еде, защото много хора нямаме съзнание за това нещо, за това, което е причина за възпалителните процеси в организма. И 6 месеца по-късно доктора не можа да разпознае, реши, че водя друга жена да й превеждам. Беше много такова, много емоционално беше. Тогава разбрах какво всъщност е гериатрията и защо помага. Свалихме 6 лекарства на едно единствено, защото се оказва, че има холестерол генетичен. Нямаше как за холестеролното капче, все още си го пие, но останалите 5 за сърце, за задържане на вода, даже не си спомням за какво още бяха. Ги махнахме. Спомена, който ни остана от този период преди 13 години, са едни такива много хубави кутийки за лекарства, които тя си Да, купуваше. да, мисля, че всички ги Да, имат тук така, сега възрастни. моите деца си слагат обиците, герданчетата вътре, пак ползваме, нали, не сме ги изхвърли, не всичко се употребява вкъщи. Но това беше един такъв повратен момент в моето мислене и после се отрази и на работата ми. И докато растяха децата, пък те много ми помогнаха с цялата енергия, която има децата, знаеш. Много ми помогнаха така да структурирам упражненията и подхода ми към възрастните хора, че всичко да прилича на игра, всичко да е забавление и те почти да не усещат, че всъщност ние лекуваме една остеопороза, което си е метаболитно заболяване от всякъде. Голямата Да, част от случаите, които хората стигат до остеопороза, се дължи на метаболитни нарушения, не че няма други, да, но от остеопороза да свалим на саркопения за 6 месеца. Просълзявали се хора, когато им са си виждали лекарските резултати, да не ти говоря пък за лекарите, които трябва да разчитат тези резултати, винаги искат да се запознаят с мен. Вече имам даже така 4 лични приятели, доктори, които се грижат за мои ученици вау. и си контактувам с тях в социалните мрежи, сменяме си съобщения, говорим си по теми гериатричен спорт. И това стана все популярно тук в Испания, затова много, много се вълнувам, че и в България ще започнем да говорим, да работим, да формираме хора, които да работят с ам, хора над 65 години, казвам аз, но и 55 плюс също биха могли да се включат в нашите упражнения, имайки предвид, че спорта е активна медицина. Тоест, ние не можем да, поне здравомислещите хора не би трябвало да оставяме една порта, бих казала, както казваме на български, голяма порта, която да отново да ни помага да се държим здрави, а не да бягаме непрекъснато от болести. Да. Ели, всъщност това ми е. Ти започна по темата кои са хората, които, не знам вие как ги наричате, а, които подлежат на Ученици. възрастни хора, кои са стари хора, не. А, всъщност след каква Не, възраст не. Аз ги започват? наричам момичета и момчета. Ели. Да, ясно ми е ти как младежки подхождаш, но след каква възраст започват такива вече, вече подхода трябва да е по-различен. Ясно е, че при всеки е по-различно, при всеки е различно и съм сигурна, че ако човек е тренирал през живота си, за него спорта, тренирането, движението ще изглежда по съвсем различен начин. Предполагам, че има и хора, които за пръв път започват да тренират, идвайки при теб. Но кога трябва да започнем такъв по-различен подход? Кога има значение възрастта? Има значение от момента, в който съзнанието ти подскаже. Може и да си на 30. Аз, например, наскоро ще ти дам пример. Наскоро започнах да работя с една позната,
като персонален треньор, защото също давам и персонални часове. Мгм. И когато ми донесе маркерите, които се изследват, и то с един обикновен часовник с апликацията на телефона, знаеш, килограми, пулс, Мгм. Да. мускулна маса, всичко което. И като видях накрая метаболит на възраст 56 а тя колкото мен на 48, ам, си дадох сметка, че много от нас започват късно. А, Няма възраст, на която да се започне да се спортува. Аз говоря от моята камбанария, дето се вика, при мен са над 65. Преди пандемията имах и 100 годишни. Сега чакаме да ги навършат. Например, сега октомври месец се подготвяме за голямо парти. 90 години на една от моите най-добри ученички, която още от началото е с мен. Друга, която пък през пролета на идущата година ще навърши 90, ме е поканила на страхотно танцово парти. На тебе много ще ти хареса. Знам, че обичаш да танцуваш. А, Диапазона ми е 63-4, 95-6, като Мгм. ученици са разделени на групи, за съжаление не така както на мен би ми се искало, защото не мога да ги тествам предварително да влязат. Мгм. Разделени са само на две групи и това затруднява доста моята работа, но все пак имам някакво разделение. Едната група е на седящи хора, трудно подвижни, тези, които са с бастун, с инвалидна количка, с проходилка, които ходят, и останалите четири групи, които имам ежедневно, минават пет групи през моите часове, са нормалните групи. И там проблемът е с дисциплината най-вече, отколкото с желанието да правя спорт. Да, смееш се, звучи смешно, но ще ти разкажа началото на моята кариера като учителка по гериатричен спорт. Това място, което се предлагаше в борсата за работа, беше с червена точка. И когато отидох на интервю, ми казаха да го имам предвид, защото преди мене само за 3 месеца са си отишли 4 учители, които са си отишли и плашени от това, което са намерили в залата. Ама какво се случва? Ами точно това исках Просто да какво разбера. правят си, какво си искат. Толкова обадиха ми се, бях избраната да назначат мен. Имам чувството, че ме видяха, че съм бив дружинен председател. Аз като пионер бях председател на дружинния съвет в Сливен, в моето пето училище. И влизам в залата, съответно никой не ми обръща внимание. Тогава имахме по 35-40 човека за зала, която е пригодна за най-много 25. Мгм. Никой не ми обръща внимание. Викат, крещат, чуха ми акцента, видяха ме някаква девойчица, защото аз на всичкото отгоре и не изглеждам на възрастта, на която съм. Да. Моята възраст, например, е 32 години. Отсвириха ме, жаргонно, буквално. При което аз викам, аз пък ще ви кажа сега. И внимание! Всички замръзнати. Вие може да се отнасяте към мен както си искате, ваше праве. Обаче да знаете, че мен ме праща Министерството на здравеопазването на Испания. И моята цел е една единствена. Да редуцирам опашките при личния лекар. И Министерството ме е разрешило да го направя по два възможни начина. Единият е: уморявам ви до смърт от упражнения, или благодарение на моите упражнения ставате толкова добре, че никога повече не се връщате при личния лекар. Вие избирате как. Аз от тук няма да мръдна. Съответно се строиха, тях ми козируваха, изплаших ги. Яката ги изплаших, носи ми се славата все още. Даже вчера се запознах с един мой бъдещ ученик. Малко мъже имам, за съжаление. 20% са мъжете, които идват, 80% са дамите. Но запознах се с него и първото, което ми казва: аз познавам славата ти и съм се подготвил. Викам от чиста униформа тогава. Защото при мен, като се влезе в часа, се работи. Да довърша само това, че разделението не е много коректно. Боря се от 8 години, вече се боря да ми позволят да правя тестове за влизане, но Мгм. няма норматива. Тук, за съжаление, няма норматива. Да не говорим за другите страни, в които тази услуга въобще не е работа на общината. Чакам и затова новите ми приятели, лекарите, с които се запознавам покрай учениците, съм ги информирала, че това е едно от най-важните неща, да можем да даваме адекватно обслужване
трябва да имаме и тестове за влизане в тези групи, защото освен групата, която е малко подвижната, там се знаят нещата какви са, Да. работят седнали, всичко е на по-ниска интензивност, но за останалите се случват понякога и неприятни неща. Има припаднали, има паднали, има изкълчени глезени, защото хората не умеят да мерят своята потентност и понякога или прекаляват, или не стигат в работен режим. Това е един от големите проблеми, които имам. Напоследък сме взели една мярка, която много ми харесва и може в България да се използва също, защото всички имаме такива. Аз нямам да е моя нормален часовник, но Смарт часовник. имат. С Да. изключение на учителката, аз обичам да меря пулса, примерно, с моя си часовник, защото много често ми се е случвало аз да получа инфаркт, заради това, че някой часовник на някой от учениците ми показва 190 пулс, при условие, че правим аеробик с средна интензивност и аз чакам Мгм. някой да умре, буквално. Нали? Това са също неща от работата, които всеки, който реши да работи с хора над 65 години, трябва да ги има предвид. И аз затова си имам аналогов часовник, слагам си пръстчето, меря си пулса и се оказва, че е 110, нещо съвсем нормално за хора на 70 години, както беше случая на тази моя Да. ученичка. И хвърлихме часовника на буклук. Технологията не винаги отговаря. Зависи как се ползва, дали се поти човек, дали не се Да. поти, дали има придружаващи заболявания човека, който си измерва пулса, много неща. Но сме избрали пулса като базисна мярка, за да разберем дали влизаме в зона 2, както го наричаме ние Мгм. треньорите по фитнес, дали въобще правим така, че нашия метаболизъм да се върне да работи. Мгм. Защото много от нас мислят, че правят аеробна работа или че правят силови тренировки без удобно. Нали, да не използвам друга дума. Търсим винаги удобството. Аз ще направя 10 упражнения с 2 кг. Тама твоите килограми, например, може да са 2 кг и половина. Трябва да го знаеш и трябва да имаш една база данни, на която да се опреш, за да можеш да прецениш дали са 2 кг, 2 кг и половина, дали са 3 км или 4 км, с каква интензивност ще ги проходиш тези 4 км. И затова научила съм ги, 70% от тях си мерят пулса с аналоговия часовник, много важно нещо Мгм. също, за да можем да влизаме в зона ДОС, в зона 2, винаги и когато имаме повече от 30 минути за тренировка. Мгм. Защото по принцип нашите часове са един час, но влизане-излизане се редуцират около 45 минути и голяма част от времето или в началото, или в края на часа аз използвам за преподаване. Затова, когато ме попита как да те обявят, съм преподавателка. Всъщност аз реално съм учителка по спорт или по физическо Да. възпитание, както го наричахме в България, защото без тези 15 минути на обяснение, на теория, аз не мога да проведа адекватно часа си, защото възрастните хора са също като децата. Абсолютно същото отношение имат към заучаването. Техните когнитивни способности обаче намаляват с времето и ако не биват поддържани, не можем да проведем нито един час нормален. С тази цел, например, съм се здобила с един скелет, който си купих по Хелоуин, така 1 метър ни е, закачен на Знам ги, стената. да. Редовно изпускаме някой фемур, тук отгоре на умеруса, на раменната кост, най-редовно му пада пирончето, няма значение, казва се Фелипе обаче в скелета. Фелипе е шести, като краля на Испания. Въобще не е случайно избрано името, защото той е царя на класа. И винаги, когато трябва, консултираме с Фелипе някоя част на тялото, защото това е всъщност най-важното, да познават тялото си и да знаят как да го Мгм. използват. И едва тогава вече да говорим за зона 2, да говорим за сваляне на килограми, да говорим за костна плътност, да говорим за мобилност на ставите. Тия неща са супер важни, обаче повтарям, трябва да се дават като урок преди урок. Мгм. А, Ели, кои са всъщност наистина най-важните неща, които просто са задължителни да останат в капацитета, двигателния капацитет на човек? Те, разбира се, произхождат от функцията. Нали? Трябва да могат да се придвижват, т.е. да ходят, трябва да могат да станат, да седнат. Как подхождаш? Кои са основни, как да ги нарека, или групи движения, или приоритетите, с които работиш?
Ами, това са базисните функционалните движения, които се Да. тренират във всеки спорт. Сядане, ставане, навеждане, отвеждане, напад, повдигане на пръсти, ставане и лягане на земята. Също много важно нещо. Всички Сяваш ли функционални движения. с тези групи, които не са на стол единствено, правиш слизане до земята, сядане, Точно така. лягане? И тук е Предполагам, че не куриозно. всички могат. Точно така. Това е куриозното и това всъщност ни прави различни учителите по гериатричен спорт и затова имаме нужда от допълнително обучение. Мен не ме обучиха за това, което ме очакваше. Както се разбра, беше много горещо мястото. И аз постепенно разбирах защо. Когато обявим, опитвам се един път в месеца да имаме пот. Пилатес, йога или някакво упражнение за мобилност. Между другото, твоите страхотни упражнения за масаж на стъпалото, с тенис топка, които правим с децата, се правят и там. Събуваме си чорапите и всичко такова, но половината, ако не и две трети от учениците не могат да слизат и да се качват. Което значи, че аз разделям залата на две. На тези, които искат да са на пода с постелка и тези, които ще правят подобни упражнения, само че седнат. Мгм. Дирижираш две групи, аз съм с микрофонче, те не чуват добре всичките, някои не виждат добре, други са разсеяни по други причини. Но те, представи си, миналата година ми бяха сложили по 30 човека, тази година са ми ги намалили на 25 и аз съм супер благодарна за това нещо, Да. защото не можеш с толкова хора да работиш наведнъж. Но както и да е, разделени са на групи, едните са на пода, другите са на стола и трябва да дирижираш, примерно, гръб на котка. Това упражнение е толкова хубаво Да. за гърба на котка, което трябва да е задължително и в училищата, на пода и на стола се прави с опора на седалката. Някои не Мгм. могат дори да се операт на седалката, трябва да се опрат на това, което подпира Облегалката. на облегалката. Да. Ам, Това да си адаптивен и бърз, да вземаш бързи решения, да внимаваш. На мен ми викат, че аз съм майор Козлова. Майор Козлова, една филмова героиня от филма Чакала с Ричард Гир и Брус. Тя го вижда всичко. Виждаш всичко. Да, така е. Да. Но най-често ме сравняват с военни длъжности, защото аз виждам и чувам всичко и дори когато става зад гърба ми съм много внимателна. Много примерно слушам дали си влачат краката. Като влезе някой с влачещи крака в залата, аз го отделям настрани и имаме индивидуален разговор с дигане на пръст. Защото това не може да продължава повече. Нали? Те идват да стават по-добре, а пък са си обули големите модерни маратонки с голямата, знаеш, повдигната пета, Да. защото специалиста, ортопед, терапевт им казал, че те вече не могат да носят плоски обувки, ни прави обувки, Мгм. трябва да ви да носят винаги ток. И аз се съгласявам с специалиста ортопед, обаче не се съгласявам с влаченето на краката. Тоест, ти независимо каква обувка си избрал да си Да. сложиш, твоето задължение е да вдигаш и да стъпваш петичка, средна част пръсти и да избутваш напред тялото с пръстите. Такива неща се учим, както те усмихваш се, защото ти също това нещо го Да. преподаваш и на твоите деца, и на твоите ученици и виждаш ли си на хората над 65, отново се налага да се върнем да говорим за За функционални основните. движения. Да. Да. И да различаваме мобилност от гъвкавост. Много от тях, примерно, ми казват, аз въобще не съм гъвкав, не мога да го направя това нещо. Хайде пак, отваряме големите учебници, показвам, превеждам, ако книгата е на български или на английски, се превежда на испански, почти нищо общо с гъвкавостта и говорим за движение на стави и говорим за функционални способности на тялото, отколкото нещо, което повече голямата част от нас се раждаме гъвкави. Да. За такива неща си говорим. Ели, работите ли специално за превенция на падания? Защото знам, че това е много голям рисков фактор при възрастните. Тоест, след като имаме падане, много често счупвания, залежаване и нещата рязко се влошават. Разбира се, че всичко, което работиш, особено за долна част, ще има отношение към ходенето, но специално, конкретно като превенция срещу падания работиш ли?
Точно това ни е лемата всъщност на часовете по поддържащата гимнастика и благодаря ти за въпроса, защото превенция от падания и използването на спорта като активна медицина е нещо като лема, която имаме, за да поддържаме тези хора здрави, да спрат да бягат от болести, повтарям, защото това е тяхното, основната им мисъл е винаги бягането от болести и кое хапче да взема. Аз и заради това съм превърнала едно такова физическо упражнение, го наричаме хапче витамин D. На български би било витамин С, защото е спорт плюс ели. На испански е депорте плюс ели се превръща в витамин Д. Игра на думи, но много се харесва. Даже съм им записала видеа, имат си рецепта за изпълнението, които са едни 5 минути, които трябва да правят всеки ден, след като си измият зъбите. Наричаме го хапчето. И всичко останало опитвам се да бъда персонализирано това, което препоръчвам аз като правене на упражнения в къщи, защото ако не е персонализирано, не е същото. Всеки от тях има различна нужда. Имат други такива упражнения, които са с ясен фокус. Превенция от падания. Затова ти казах преди малко, че съм много внимателна и слушам кой си сурка краката буквално, Да, кой е опериран от някакъв проблем на тазобедрената става и кой не, кой има смяна на капачката на коляното. В смисъл всички тези медицински информете, им казваме тие тук на български доклади ще бъде, с които влизат, обикновено те влизат в този анамнеза. час и ми го показват. И Да, аз трябва да си водам някаква статистика горе-долу, имайки предвид, че ги познавам всички по имена, познавам и децата им, и личните лекари, на мен не ми е проблем, за тях е проблем да се сетят какво имат, но ще ти разкажа примерно за реални случаи от последния курс, от последния сезон. Три жени на възраст между 70 и 75 години, което за мен са млади, нали, в да. моята, така, имайки предвид с какви И работят, за те са мен. млади. Да, Да, им се наложи едните защото падна една от тях, а другите две, защото им се падна вече да се оперират части от тазобедрената става. Две от тях се оперираха тук в Мадрид и веднага след операцията им бяха назначени физиотерапевтични процедури плюс раздвижване. мгм, Другата, на която и се случи падането в Севиля, там има друга норматива явно, и казаха, че не трябва да мърда веднага след операцията. И оставиха 2 седмици без да мърда. Да, точно така. И едва след това започнаха да я раздвижват. Нали се сещаш кой се върна и кой остана сещам се. извън часовете ми за целия сезон? Защото жените, които направиха раздвижването веднага след операцията, се върнаха 6 седмици след оперирането да правят упражнения с всички останали. Не са се Да, внимателно, аз ги наблюдавам, те се наблюдават, но се върнаха да правят поддържаща гимнастика. Жената, която не се раздвижи веднага след операцията, ще я видя едва сега, предполагам, защото не успях да я видя ни до края на миналия сезон. Не успя да се възстанови до толкова и най-вече не успя да се възстанови главата, че е мгм, готова да се върне да прави физически упражнения. И тя се състезава в Лигата на ветераните по бадминтон. Тоест е човек с доста голямо физическо образование, с висше образование, което всъщност оказва се, Ели, че е много важно. Хората с по-голяма обща култура, обикновенно висшистите, идват при мен предварително подготвени. Тоест на тях им е достатъчно да им кажеш 2 изречения да те разберат да. и всяко слизане по скалата на образованието, имай предвид, че все още аз имам ученици на по 85-90 години, които са ходили до 8 клас на училище. На всичко отгоре тук в Испания са девически и мъжки училища с монахини и без монахини, държавни и църковни. Скалата на образованието е малко по-различно, отколкото в България. С тях ми е най-големия, така, най-трудно ми е да стигна да ме разберат. Да. Независимо, че испанския ми всяка година се подобрява, няма Не е от начин. испанския. Ако те не искат да ме разберат, няма начин. Това зависи много от общата култура. Аз винаги пращам домашни, четене на книги, гледане на видеа, слушане на подкастове. Винаги им давам такива насоки, защото смятам, че е важно и сме си направили групи в WhatsApp, по които се пращат упражнения, праща се съвети. Въпросното хапче, витамин, по същия път се разпраща на всички. Имаме видеа в интернет, качихме много от целия център. Направихме група в YouTube
зала в YouTube, където могат да си влизат и да си гледат. Записахме 130 О, видеа с различни упражнения. Беше една така много, много упорита работа от наша страна. По-кратки, по-дълги, с повече обяснения, с по-малко обяснения. И всичко насочено в това, което казваш, превенцията от падания, защото тя е най-важна. И когато има диагностика остеопороза, артрит и те идват оплашени, първото нещо, което се опитвам да им кажа, че това е едно временно състояние. Това не е нещо, което няма реверсия. Да, саркопенията е естественото изразходване на костите поради напредването на възрастта или поради някакво друго метаболитно нарушение. Но саркопенията не е болест, която да ти пречи да живееш нормално своят живот. Остеопорозата може и да бъде. И хората, които се изследват на всеки 6 месеца и преминават от остеопороза към саркопения, за съжаление, доскоро ми носеха кутия шоколадови бомбони. Сега сме променили, аз им се моля да не влиза захар в моята къща повече, защото ние не ядем. И сега влиза мед, орехи, обучила си ги на ягоди. това. Точно така. Ако искате, защото знам, че искат да ми се отблагодарят, но да не бъде с шоколадови бомбони. Много са случаите и за мен това е изключително горда да се чувствам с тяхното постижение. Все едно аз съм го направила. Аз нямам нищо общо. Те са тези, които слагат от себе си. Обаче а, правих изследвания заради участието ми в българските диетични дни във Варна не миналата, тази пролет беше. Конференцията на лекарите, които се събират във Варна да говорят за диетика и правилно хранене. Тази година темата беше остеопороза и подагра. Правих изследване с ученици. 22% от моите ученици, които са около 350 на седмица, които влизат в час, Мгм. 22% от тях имат остеопороза или саркопения. Манифестирана, документирана. Да, И само 2%, 20 от тях, успяват да намалят на саркопения. Тези 2% не зависят от упражненията, защото тяхната остеопороза не е метаболитна. Тоест тя се дължи на други да. фактори в техния организъм няма какво да се направи, но те продължават да идват, въпреки болките, ходят на терапия. Винаги се консултираме с техните лекари, с физиотерапевти, кинезитерапевти, с лични помощници. Има хора, които идват с придружител. Винаги се има предвид тяхното мнение. Даже наскоро, с разрешение на директорката на центъра, помолих я да оставя да влизат децата. Идват баби с С... децата си, които са малко по-големи от мене, Ага. за да За им да помагат да помагат. правят упражненията заедно, защото е много трудно аз да бъда за 25 човека на разположение във Да. всяка една минута. Но пък така тези хора, които в момента са на 50-55 години, се запалват до такава степен, Ели. И те искат да идват. Правим, че идват на нашите празници, ние празнуваме рождени дни, слагаме ленти с аз съм рожденник, слагаме корони, Виждала почерпи. съм снимки, да. Идват, участват в целия този социален живот, който създаваме в Центъра за възрастни хора, което всъщност е една голяма, се дължи на това нещо, голяма част от успеха на упражненията, които правим в часовете по поддържаща гимнастика, защото не можем да изключим социалното от физическото. Да, Значи, ако го няма това нещо, ако няма това усещане за група, за отбор, за екип, да. няма да има тези постижения. И за Това това въжи и за други групи, не само за възрастните, точно разбира така. се. Въпросът е, че нашата е мултигенерационна. Много генерации в едно трябва да ги, понеже идват и внуци. Това също е много важно. Има дни тук без училище, което не Да, съвпада с работната седмица на да, майките на да. и те пращат внуците при Притичат бабите и децата. дядовците. Бабите и дядовците не искат да си изтърват часове по гимнастика. И аз съм разрешила и моите деца включително, и те също идват с мен Ама на твоите работа. помагат, нали? Помагат, разбира се, те са първи учителки. И така постигаме успехи. И за това е време в България да приемем гериатричния спорт и гериатрията като това, което е културална,
функционална дисциплина в медицината, която на база на определени медицински изследвания се бори с болестите, които се дължат на остаряването и намаляването на метаболитните функции на организма, с спорта да ги съберем, защото ние пък на база на тези изследвания, които правят лекарите, с спорт можем да увеличим здравето. Те намаляват болестотворното състояние, пък ние увеличаваме здравето. И не можем едни без други. Това да работиш в екип в днешно време, особено в държави, в които няма такава традиция, е нещо много трудно, знам го. Испания е една такава държава, Да. не е само България, много са такива държави. И то винаги е въпрос не на държава, не на националност, не на възраст, не на аспект физически, а на отношение. Винаги е въпрос на персона. Ако персоната иска, ако личността иска, ще се постигне. Ако индивида не иска, няма как да бъде постигнато. Но е време да ги съберем тези и да работим заедно, защото се постигат реални резултати. И аз пак казвам, дори гените в този случай не говорят, защото съм работила с български гени, майка ми, и работила с испански гени. Има предвид, че тук при нас в Мадрид, особено мултикултурален, многонационален град. Да. Аз голямата ми част са латиноамериканци. Американци има много, които идват в часовете, т.е. не работя само с испанските гени. Да. Хубаво е да се знае, че са различни, но Тоест не би трябвало да имаме работата е и една тук и съща. извинение, защото Точно наистина така. За спорт това за го казвам. възрастни ще отнеме много време това да се възприеме като нещо нормално тук в България. Но от друга страна, населението е много застаряващо, с много заболявания. И аз съм забелязала, че и при по-младите водещото е като нещо те боли, тогава се амбицираш да направиш. Така че, може би, Превенцията не нали, съществува в речника. не, превенция много, много малко, но... Мисълта ми е, че когато хората ги боли нещо, тогава са готови, поне някои от хората са готови да положат усилия. Така че когато имат някакво решение, нали, имат къде да отидат, при кого да тренират, кой да ги насочва, може би по някакъв начин това ще проправи пътя, по който и ти работиш. Надявам се. Ели, аз съм открила благодарение на многото хора, от които уча, сред които си ти, гледаме твоите упражнения. Искам да подчертая, че се правят вкъщи, защото голямото гледаме живее в Съединените щати, от когото разбрах за доктор Питър Атия и неговата книга на Дживей, която ми е като настолна вече. Открих за себе си нещо много полезно вътре. За себе си не, за моите ученици. Защото аз за себе си това го имах ясно. Казва се декатлон на столетници. Тоест, 10 неща, които ти днес искаш, когато станеш на 100, можеш все още да правиш. Неговите 10 неща, сред които влиза примерно качване на куфарче в горната част на самолета. Да Мгм. можеш да си вдигнеш, завържиш обувките. Да. Да можеш да полява да говориш с другарчето, което върви до теб. И все такива едни полезни неща, които на 48 ние им обръщаме внимание. Но на 30 е тогава, когато трябва да си дадем сметка, че превенцията е тази, която може да ни доведе да изпълним декатлона на столетниците в един момент. Може би е хубаво всеки да си направи един такъв, отбелязва ги на листче хартия, не препоръчвам технологиите, вече обясних защо, защото те не винаги Не винаги отговарят са на това, надежни. което нали, ние мислим. Но колкото по-рано, толкова по-добре се казва. Аз казвам, че никога не е късно. Никога не е късно, защото ежедневно имам примери за това, как човек, който си е дал сметка за своята физическа, за липсата на физическа Да. активност, може да бъде наваксана. Особено при хората над 65 години, това се вижда много бързо. Напредъка е толкова голям,
усилието е толкова малко, а напредък е толкова голям, че си заслужава хората, които ни гледат, независимо на каква възраст, ако имат възрастни родители, да ги насочат. Ако самите вече са на възраст над 60, над 70 години, да не чакат повече, а да потърсят помощ и да започнат. Ако са малки деца, като твоите и моите, например, да не забравят, че баба и дядо са тези другарчета в игра, които най-много трябва да бъдат използвани. И ние тук много често цитираме, не знам ти дали си спомняш, имаше една страхотна игра по Българската национална телевизия, Бързи, смели, сръчни се Да, казваше. спомням Да, си. това ми беше в събота сутрин, аз с моя татко тогава Отбор ставам черешка и ябълка. отбор черешка, отбор ягодка. Все още се играе. Аз после изпитвах моята баба и моя дядо, които са ме отгледали. Играехме на тази игра и може би този спомен ми е на мен голямото вдъхновение да продължавам да работя по същия начин. Това се изисква, не повече. И говорейки за България, защото аз говоря от една камбанария, която е малко по, как да кажа, малко по-оборудвана, нали, моята камбанария тук в По-западна. да, имам малко по и орган имам, и помощници имам, нали, малко ми е по-лесно, но в България и това, което се опитваме да направим с колеж Биофит на професор Юлиан Карабиберов е точно такова място за всички от тези, които смятаме, че спортът е важна част, ако не най-важната част за здравето и превенцията на здравето за хората днес, все по-обездвижени от начина на живот и епигенетичните фактори, които ни заобикалят, които, за съжаление, нямат нищо общо с генетиката, защото българите се радваме, в кавички, се радваме на една чудесна генетика. Аз се сравнявам с хората, с жените, особено на моята възраст тук и си викам, благодаря ти, бабо Ели съвета, благодаря ти, мамо Вили, защото начина по който изглежда моята опорно-двигателна система и моя скелет няма нищо общо с латиноамериканския и латинския скелет и мускули, които виждам ежедневно тук. Благодарна съм, обаче всичко останало съм си го свършила сама. Тоест, ако аз не съм искала да се поддържам по начина, по който Да. искам, независимо от гените, които имам балкански, нямаше да бъде възможно. И това е което съобщението, информацията, която искам да стигне до повече хора в България е не оставяйте да минава времето да бягате от болести. Използвайте го да крепите здравето. Намерете вашето място, вашата дисциплина, било йога, било пилатес, било танци, било функционални упражнения, било гериатричен спорт, намерете вашата дисциплина и започвайте. И за всички от тези, които пък искат да преподават гериатричен спорт, ще напомня, че аз, освен преподавател по поддържаща гимнастика в Мадрид, съм кондиционен треньор с диплома от Биофит, там където преди 10 години получих първите си знания като треньор по физическа подготовка. Иначе съм инженер. Много ми помага. Значи инженерството страшно ми помага, защото биомеханиката е една и съща навсякъде. Та си смених професията, за да работя хобито си и не съжалявам нито миг за това мое решение. И за това съм готова вече да преподавам знания, натрупани тук в последните 10 години в Мадрид, заедно с колегите от Биофит, доктор Ивайло Якимов. Нека да кажа още веднъж, защото той е спортен лекар и отговаря за 250 деца в детско-юношеската школа на футболен клуб Лудогорец, шампион на България, носител на купата, участник в Шампионската лига. Другото ми другарче в преподаването ще бъде спортната психоложка Теди Ангелова, която пък е бивша националка по баскетбол, състезателка на няколко отбора в България, носителка на престижни награди и в чужбина също. Тя играе и тук в Испания. Има страхотни книжки, издадени наръчник за младия спортист по психология. Ние тук си го разпечатахме, защото е малко по-трудно да стигне до нас разпечатания вариант на хартия, красивия този, но децата даже му направиха и заглавна страница с всички възможни цветове. Много красив ни стана. Да все такива хора, които сме избрали тази професия, защото вярваме в нейната цел, в нейната полезност, така да каже. И може да прозвучи малко такова едно
Ама не работим за пари. Ели. Ако работехме Това за ви пари, личи, личи. да, А, щяхме да се занимаваме, може би, с компютри, с технологии. Аз тази сутрин бях на сауна. Точно на 20 метра от мен има един огромен фитнес салон. И с карти се влиза, не мога да си пусна душа да се изкъпя, защото всичко е супер хай-тек. технологично. Обаче не ме оставят да влезна само да отида до сауната. Разбираш ли? Трябва да плащам месечна квота, там Да, са едни светлини. Влезнах днеска да разгледам, защото ме покани една приятелка, за да мога аз да се възползвам от сауната. Завършвам с това, защото наистина е много важно. Не видях и тя ми каза, може да останеш целия ден. Възползвай се, иди на някой час. На да. велоергометър се качи на спининг или иди на пилатес. Викам, благодаря ти много, наистина съм ти задължена, но нищо от това не ме интересува. Всичко се извършва в затворена обстановка, между стени, на климатик, на изкуствено осветление, на музика, която дунти яко и пречи на моето съзнание. Познай кой беше сектора, в който нямаше никой. Сауната и турската баня. Там самичка. Тук няма култура за такова нещо. Да, Няма въобще това смяна на температурата, смяна на климатичните условия, на географските условия, за това колко е полезно човек да излезе сред природата, за да спортува. За това говорихме и в началото за Олимпийските игри за възрастни. Ние ги правим в парка. Не ги правим в един такъв да. голям фитнес център и може би ще бъде страхотна реклама за големия фитнес център, ако приеме 300 пенсионери при себе си и каже, еле, колко сме велики. Не го правим, не го правим така, правим го на въздух. Правим го там, където човека е свикнал да живее, там, където неговите епидемични модулатори могат да бъдат активирани и да работят в полза, а не в контра на Да, здравето. да. Ели, аз като студент по рехабилитация, всъщност тази година ще изучаваме рехабилитацията в контекста на различни заболявания. Сега ще имаме вътрешни болести, хирургия и така нататък и така нататък. Но реално при нас рехабилитацията се изчерпва с това да го възстановиш човека колкото да може да стане вече. И обаче той от тук нататък има нужда от много работа, така че има, За има това толкова говорим за много работа комбинация в между тая посока. специалистите. Точно така ми ги пращат и на мен. И идват Така, със, както ти казах, едни големи списъци, под които аз не разбирам да, какво пише в повечето на медицински език. Защото без мене този човек пак ще се върне там. Гимнастика, редуциране на опашките при личния лекар. Тя ще се пръсне здравноосигурителната система, каквато и да била. Тук е хубава, безплатна е, всички имаме достъп до лекар и до медицинска сестра, лични и така нататък, но не може, системата не може да издържи, ако ние самите не правим не нещо може. за себе Така си. е. И хапчето може да бъде в движение също. То се приема и в движение. Медитацията може да бъде в движение. Рехабилитацията би трябвало да се извършва в Така движение. е. Така е. Добре, или нека с това да завършим. Много ми беше приятно и искрено пожелавам успех на програмата. Да създадете много специалисти, които така да хвърлят светлина във всякакви посоки в България също. Които един ден ще почнат да получават и пари, аз да кажа, че може и да се живее тази професия. Да. Аз много ти благодаря, Ели. Благодаря за позитивната енергия и ти завиждам благородно за твоя фон. Моя пак е затворено Още пространство. малко. Сега 15 септември вече няма да съм тук, но цяло лято му се радвахме, да. Благодаря ти и хубав ден ти желая. Мерси, хубав ден. Чао, чао.